305. Чисто е. Не ми пука. Айде хора, намерете ги. Не може да не са някъде там. Претърсете всички каньони. Ако трябва по няколко пъти. Прието, командире. Сензорите не показват вражеско присъствие. Секция 2. Захранването е окей. Секция 3. Захранването е окей. Майки, разкарай това е монет с варел. За трети път се сблъсква с тая проблема.